Възможно ли е това, което наричаме митология, да е просто удобната версия на събития, подредена така, че да не задаваме въпроси? Ако махнем това обяснение за момент и погледнем без предварителни рамки, какво всъщност остава пред нас? В Египет вниманието обикновено се насочва към пирамидите и надписите, но има нещо друго, което тихо присъства навсякъде – изображенията по стените. С времето започваш да забелязваш един и същи модел – човешко тяло и животинска глава. Първоначално това изглежда като стил. После започва да тежи. Формата се повтаря толкова последователно, че вече не може да се приеме за случайна. Няма вариации, няма развитие. Има устойчивост. Един и същи образ, запазен през вековете. Сякаш е трябвало да остане непроменен. И тук възниква първият истински въпрос. Защо? Човешкото въображение създава разнообразие. То търси нови форми, променя ги, развива ги. В този случай липсва движение. Вместо това има фиксиране, като че ли се повтаря нещо, което вече е било определено. Когато се вгледаш по-внимателно, изпъква още една закономерност – мащаба. Тези фигури винаги са представени по-големи от човека. Дори фараоните заемат подобно място, но само когато притежават власт. Това не е художествен избор, това е подредба, иерархия, показана без обяснение. И колкото повече наблюдаваш, толкова по-ясно става, че тези образи не просто съществуват. Те живеят, те действат. Анубис, той води мъртвите към свят, който не се вижда, но е описан като реален. Той не присъства пасивно. Той записва, измерва, оценява. Хор също не е символична фигура. Той управлява. Когато тези роли се подредят една до друга, започва да се очертава строга структура. Човекът е в основата, над него стоят тези форми, а над тях остава нещо, което не е показано. Това вече не изглежда като разказ, по-скоро напомня за система. И тогава въпросът се измества. Ако това е митология, защо е толкова последователна? Ако е въображение, защо не се променя? Тук липсва характерната човешка несигурност. Вместо нея виждаме точност. И именно тази точност води до една по-неудобна мисъл. Ако това не са символи, възможно ли е да са описания? Не богове в абстрактен смисъл, а конкретни форми. И ако са такива, откъде идват? Мутацията не може да обясни подобна повторяемост. Естественият вид трудно изчезва без следа. Остава възможността за създаване. Хибриди, създадени с определена функция. И тогава формата започва да изглежда логична. Човешко тяло, достатъчно близко, за да присъства сред хората, и животинска глава, достатъчно различна, за да бъде възприемана като нещо над тях. Не равни, а поставени по-високо, посредници. Ако тази идея се приеме, дори като хипотеза, тогава тези фигури вече не са върхът на системата. Те са част от нея, междинно ниво. Големия сфинкс в Гиза добавя още един пласт към тази картина. Обърнатата комбинация – тяло на животно и човешка глава. Създава усещане за нещо, което е конструирано, поставено на точно място с определена функция. Не просто да съществува, а да наблюдава. И точно когато започваш да подреждаш тази логика, се появява и следващия въпрос. Ако това е система, откъде идва тя? Има един детайл, който лесно остава в периферията, но веднъж забелязан трудно може да бъде игнориран. В египетските изображения фигурите на Тот, Хор, Бастет, Сехмет държат в ръката си Анх, ключът на живота. Той не изглежда като украшение или декоративен елемент. Присъства постоянно, почти като част от самата роля. Начинът, по който е изобразен, създава усещане за функция. Не е просто символ, а нещо, което се използва. Нещо, което принадлежи на тази фигура и ги отличава.
Когато вниманието се премести към Месопотамия, се появява сходно поведение. Там фигурите също държат предмети, малка чантичка или друг обект, който използват в жестовете. Това не е случайна добавка към образа. По-скоро изглежда като действие, което се повтаря. Сходството не е в самия предмет, а в начина, по който той присъства, като част от функцията, като знак за ролята. И ако това се среща в различни култури, въпросът се измества. Не дали предметите са еднакви, а защо изобщо съществува този модел. Фигура с власт, фигура с позиция, фигура, която държи нещо, което изглежда значимо. И ако това е елемент от по-голяма система, подобни детайли едва ли са случайни. Ако този модел не е ограничен само в Египет, логично е да се потърси откъде произлиза. Погледът ни се насочва към Месопотамия, място, което често се представя като люлката на цивилизацията. Там историята звучи подредено. Постепенен преход от прости общества към сложни структури. Появява се писменост, закони, градове. Картината изглежда ясна, само че в нея липсва нещо съществено. Преходът. Археологическите данни не показват бавно развитие. Те не откриват етапи, които да свържат простото с сложното. Вместо това се вижда рязка поява на вече оформена цивилизация. Шумер се появява с всичко необходимо – писменост, математика, астрономия, управление. Не като процес, а като завършен резултат. Това поставя въпрос, който трудно може да бъде избегнат. Откъде идва това знание? Самите шумери дават отговор и той не е символичен. Те говорят за източник извън човешкия свят, за фигури или богове, които слизат от небето и въвеждат ред, знание и структура. Името, което използват, е Анунаки. В този момент картината започва да се подрежда. Ако съществува източник на знание, ако има намеса, ако развитието не е спонтанно, тогава формите, наблюдавани в Египет, могат да се разглеждат като резултат, а не като начало. И тук се появява още един слой – лимасу. Смесена форма, тяло на силно животно, крила, човешка глава, позиционирана непроизволно, а на входове, на граници, като пазител. Това не изглежда като свободно съществуване, а като изпълнение на конкретна функция. Когато тези елементи се съберат, започва да се очертава структурата. Източник на знание, форми, които управляват, форми, които изпълняват, иерархия. И в този контекст Египет вече не изглежда изолиран, по-скоро се вписва в по-широк модел, в който различни култури отразяват една и съща логика по различен начин. Тогава въпросът се измества не от дали, а как. Как е функционирала тази система? Каква е била ролята на тези същества? И защо днес всичко това е сведено до митология? Ако приемем, че това, което виждаме в Египет, не е случайно, и ако в Месопотамия се появява обяснение за произхода им, тогава в Древна Гърция се случва нещо, което не може да бъде подминато. Хибридите не изчезват. Те продължават да присъстват, но вече по друг начин. Не като същества, поставени над човека, а като такива, които участват и съществуват редом с него. Кентавъра влиза в пряк контакт с хората, участва в битки, в конфликти, в реални събития. Минотавър е част от конкретна история, свързана с решения, жертви и последствия. Сатирите се движат сред хората, влияят на поведението им и участват в ежедневието им. Тук вече не говорим за символи. Говорим за същества, които присъстват в човешкия свят, и това променя въпроса. Не какво означава, а какво са те. Ако са хибриди, кой ги е създал? Ако са естествен вид, защо не съществуват днес? Ако са съществували реално, защо са останали само като разкази? Има нещо, което не се променя – смесването – човек и животно. Този модел се появява отново и отново в различни култури и различни епохи. Това трудно може да се обясни със случайност.
По-скоро изглежда като нещо, което е съществувало достатъчно дълго, за да остави следа. И тук се появява възможност. Едната, това е бил реален вид, който е изчезнал, но от тогава възниква въпроса защо няма ясни доказателства за него. Другата, това са създадени същества, използвани за определени цели и в последствие премахнати. Има и трета възможност. Това са остатъци от нещо по-древно, което постепенно губи мястото си в света. Ако погледнем внимателно гръцките разкази, се вижда важното. Тези хибриди вече не управляват, не водят, не стоят над човека. Кентаврите са нестабилни и често в конфликт. Минотавъра е изолиран и затворен. Сатирите действат импулсивно и хаотично. Това не изглежда като структура. Изглежда като остатък, като нещо, което е изгубило първоначалната си роля. И тогава въпросът става още по-конкретен. Какво се е случило с тези хибриди? Изчезнали ли са напълно, унищожени ли са или просто са престанали да бъдат възприемани като част от реалността? Защото в момента, в който нещо спре да се разбира, то започва да се нарича митология. И може би точно тук е ключът. Не дали тези същества са съществували, а кога сме спрели да ги разпознаваме. Още по-нататък се появява нещо, което е трудно да бъде игнорирано. Един от най-разпознаваемите образи в Египет, Анубис, не изчезва напълно. Той се променя и се появява отново в напълно различен контекст. В ранното християнство. Там, където очакваме човешките светци, започва да се среща нещо необичайно – Свети Христофор. В някои от най-старите изображения той не е човек, изобразен е с кучешка глава, безоглавец. Тези образи не са единични, срещат се в различни региони, особено в източното християнство, на Балканите, в земи, които днес включват и България. И това поставя въпрос – защо в религия, която утвърждава човешкия образ, се появява светец, който не изглежда като човек? Още по-интересно е, че това не е изолиран случай. В по-стари текстове се споменават цели групи от такива същества – хора с кучешки глави, описани като народи, които живеят на границата на познатия свят. И тук линията започва да се затваря. Египет – фигура с кучешка глава, Месопотамия – хибриди създадени с функция, Гърция – същества, които взаимодействат с хората, християнство – образ, който оцелява. Не като бог, не като митологично същество, а като светец. И тогава въпросът вече не може да бъде избегнат. Ако тези образи са се запазили през толкова различни епохи, ако се появяват в различни култури, ако се променят, но не изчезват, какво точно ги е съхранило? Или какво точно се е съхранило? Дали това е просто изображение на въображение, което се повтаря? Или е нещо друго? Нещо, което е било част от човешкия свят и е оставило следи, които не могат да бъдат напълно изтрити. Може би въпросът никога не е бил дали тези същества са съществували, а дали сме готови да разпознаем следите им. Защото когато нещо се повтаря през различни епохи, през различни култури, под различни имена, то трудно може да бъде обяснено само с въображение. Египет ги показва като част от ред, Месопотамия ги описва като създадени, Гърция ги среща лице в лице с хората, а християнството ги пази като светци. Не в същата форма, недостатъчно разпознаваеми и може би това е най-важното. Те не изчезват, те се променят. А когато нещо се променя вместо да изчезне, това означава, че никога не е било просто история. И тогава остава само един въпрос. На какво сме готови да повярваме? Не какво сме измислили, а какво сме забравили.